Да отворим термопратката, за която мъжът ми беше изключително нетърпелив да отвори преди мен. Ето как изглежда тя. Дано да има търпение. Започвам с 2 джаджи за съхранение. Изглежда супер добре. Едната ще е за банята, другата за детската стая. Продължавам с нещо не толкова интересно за банята. Взех 2 пендела, които изглеждат по ето този начин и ще ни свърша страхотна работа, за да висят около огледалото. И за да си отива с тях, поръчах и ето това за тоалетната хартия. Прилича на бесилка. Слагичък е. Обожавам несесери. Доста е кют. Ето тук има един спортен сутиен. Не възлагам големи надежди, освен за шарката. Доста яко. Отзад се стяга на цели 4 нива. Тук има и нещо към пенделите, което все още не знам дали ще използваме. Ако ни хареса, може и да използваме. Това са 20 такива... Абе, вътре в тях стои кружката. Това тук е коледна играчка, която мисля да подарим на бабите. Вижте колко е сладка само. И без да възлагам абсолютно никакви надежди, че ще изглежда добре, защото беше супер ефтино, поръчах и ето това, което нямам търпение да видя как изглежда всъщност. Това е карикатура на мен и Дани в пред Лувъра миналата година. Всъщност е доста яка и мисля да я сложа в рамка. Вие какво мислите? За цената си е топ. И последното нещо, което поръчах е за бебето. Казала съм си, че текстил няма да поръчвам от Тему за бебето, но беше толкова сладко, че просто не се издържах. Ще го изпера хубаво. Одеялце и е изключително меко и приятничко. Много, много приятно. И цветовете са страхотни. Ето това е спортният сутиен, който май ми е леко голям. Но пък е много удобен и бих си носила вкъщи. Има добро подкрепление.